Това е Чикаго. И аз прибирам от работа. Някой ден искам да имам яхта. Не знам кога ще бъде това нещо. Да. My kind of town. Градско каране с 80 км в час. 90. Това е Норт Авеню. В момента съм на Лейк Шор Драйв. Вижда се на Саут. Малко труса при мен. Да намалим ще има 40 miles per hour speed limit. Знам дали чината, не знам дали се вижда, но това там е Navy Pier. Това е Джон Хенкок. Това е един спортен работник. Напътвам за вкъщи. Може би ако няма трафик, след половин час, живот и здраве, ще бъда вкъщи. Easy, автор за бой. Тази сграда, значи живееше Опра Уинфри. Ама ще много ще време. Поне гледката от тази сграда ще е невероятно готина. Ето за моите метърци. Лейк Мичиган. В тези езера съдържат 20% от питейната вода в целия свят. Дълбочината му е някъде около 300 метра. И до другия бряг има към 200 мили на ширина. Това е една от любимите улици, защото се движи точно покрай езерото. И направо, гледката е супер готина, невероятна. Дори в момента няма коли, затова ще движим доста бързичко. А сега в този край трябва да се види реката, където точно неделя гребахме. Ето тук бяхме. Малко не че е порничко, но като че лодка и стига вълни. И е малко мокричко и опасничко. Покрай големите корабчета. Там на личната се намира Field Museum и Shed Aquarium. И по-надолу Soldier Field. А това тук е Sheriff Tower. И в момента зелената е на парка, кой парк беше? Линкълн парк. Не е Линкълн парк. Това е някакъв парк.
пак има сцени, ще свират. Тук почти всяка сълта неделя и дори при тези има някакви мероприятия. Ето, до 260-та и 64-та магистрала, която да хвана ще ходя вкъщи, но преди минути аз въртам 55-та. Сега направим много зумче. Аз не знам как става зума, май не работи. Ето го главния оператор. Много се е изморил, в момента часът е 1:20. Започнал съм в 8 сутринта. Някакви 5-6 часа ми се насъбират. Но стига толкова. На времето работи малко повече. Така, това са, не знам, някакъв хеликоптер. Не знам дали го фащам, защото може да видя какво снимам. Това са силно новините, а това тук е Пътниканския фонтан. И продължаваме с нашия маршрут асфалт. По пътя почти няма нищо интересно. Е малко странно само ще говоря. Значи има експозиция на King Tutankhamun King Tut. Сестрата беше там да го гледа. Може би аз трябва да го посетя, че експозицията е чак до 1 април май. Не, 1 януари тази година. Не, 6 година, да, началото. Не знам качеството дали ще е хубаво, защото в момента снимам с телефона. И не мога да гарантирам професионална картина, камо ли озвучаване. Рузвелт и junction to I-55, 1 mile away. И се качваме на магистралата. Сега в момента сме на селфи на Лейкшоу Драйв. До McCormick Place. Тук в ляво това е Chicago Fires, тук където играеше Стоичков. Или беше треньор, едно от двете. По-надолу е нещо като McCormick Place, от лявата и от дясната страна. Тези сгради. Това се води нещо като панерни палати. Вътре има и експозиции и помещенията са доста огромни. Тук съм идвал на автошоу. Доста боринг да гледаш коли, особено последни модели. Искаш и не можеш да ги приближаваш. Поне на този етап. Тук се пристрояваме една лента малко по-на ясно, че излизаме на 55-та магистрала South, going to Сент Луис. Сент Луис, не знам дали съм бил до Спрингфилд.